अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। गुज़श्ता 2 जुमों से पहले मैंने हज़रत खलीफत मसीह सानी Преди две बात седмици की रोशनी में аз съм разказал хутбета на втория халиф. Няколко хутбета от втория халиф съм ви разказал и някои неща съм ви разказал от негови съвети, които човек може да които пречат в характера на човека, че не може да напредва напред. Ако като джамаат ние искаме да постигнем на високите нива по характера, да бъдем да вървиме напред с добрините, и също съм ви обяснил, че тези пречки, които са в характера, те чрез вярата са много силни. Същото искам да продължавам още нещо. Същата тема искам да продължавам. Винаги да помните, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, мисията на обещания Месия и идването на обещания Месия, само и само заради това е дошъл да поправи, да поднови вярата. И в вярата, които неща са влезнали, това и той е дошъл, че човек да има връзка със своя Бог и да поправи своя характер и да напредва в вярата. Затова той е дошъл. И човек да грижи правата на хората и правата на Аллата. Тези всички неща зависи чрез характера, добри неща, добри дела да върши. Тогава може да грижиме права за Аллах Таала и права за хората също. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия, едно място е казали в своята книга, че помнете, преди аз съм обяснил тези всички неща почти, че не може само празни думи да ви помогнат и да напреднете в делата си, докато няма да вършите добри дела, докато вяра няма да бъде силна, и ако ваши състояния не са добри, тогава вие нямате никаква вяра. Ако ние на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, ако искаме да продължаваме или да изпълняваме, и ако искаме да напредваме в успеха, това тогава може да бъде, когато всеки един от нас
да отхвърли от себе си тези пречки, които пречат в характера или които пречат в добрите дела, защото това своето поправяне или поправяне на характера ще обръщат хората към вас, когато ще има промяна в вас, във вашия характер. Хазрат Масих и тогава мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам също ще напредва. Затова ние трябва да мислиме, че заради това какво ние трябва да правиме, защото нашия голям успех само е свързано за това с това че ние първо трябва да поправяме на себе си и в нас ще има тогава тази сила, чрез който ние може да поправяме характера на други хора, тогава ще имаме пълна победа, когато ние ще поправяме. Нашия голяма победа не е и нашето желание и успеха не е това, че ние да получиме света. Нашия мисия и нашето желание това е, че света да събереме под краката или под знамето на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи и под знамето на Аллах Таала. И тогава, ако нямаме разлика между други хора и между нас, тогава света защо ще чуе нашите думи или нашите съвети или към нас ще обърне? Затова ние на нашите собствени сили трябва да още по-силни да праваме и после трябва с здрави стъпки да бъдем постоянни. Вместо други да действат върху нас, ние трябва да действаме върху сърцата. Света трябва да обърне към нас сега, както хора тичат зад светския живот, ние повече от преди трябва да обръщаме внимание към себе си и да поправяме своите слабости. И когато ние наблюдаваме на себе си, тогава ние може да изкарваме от светските мечти, тогава ние може да изкарваме хората също от капана на дявола, за да може да грижиме ние правата на Аллах Таала. И иначе само думи ще бъдат, но дела няма да бъдат. По пътя на тази мисия много пречки има. Затова ние в себе си трябва да поправяме една сила, да създадем една сила в себе си, че тези всички пречки да бъдат далече, да бъдат махнати, да състезаваме или да воюваме със света. Тогава някои закони трябва да налагаме на себе си, всеки един от нас, и после трябва да бъде постоянен. Затова ние трябва да жертваме на своя душа и трябва да създадем около нас една среда и обстановка. Ако няма да има това нещо, тогава няма да има успеха. Миналите хотбета аз съм ви обяснил, че сега света е събрано като едно семейство. Значи се едно света е станало един град. Може да казваме една махалла или един квартал. На всеки човек се разбира от цял свет новини чрез електронна медия и всичко, което хиляди километри става, това във всяка къща разбира. Ако общо ние да разбереме, че грехове, които разпространяват, те са повече, а добрини, които случват или разпространени са, те са по-малко. И както много пъти съм ви разказал, че добрини и грехове или лоши неща, нивото е много, има голяма промяна в нивото. Едно нещо, което е в исламското общество е грех, това в светското общество или може да казваме атеистите, които са, те мислят, че това е нормално всичко. Този, който ние мислиме, че това е греха, за тях това е много обикновено нещо. Те не мислят, че това е греха.
Даже вече мисля, че това е добрина, това е нормално. Даже трябва да случи това. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, втория халиф след обещания Месия, е казали, че в европейски свет Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху време нямаше толкова безсрамни неща в Европа. Заради това трябваше да отиват хора на някои важни места. Сега в света, в европейски свят, телевизия, интернет, всекъде има грехове. И заради свобода или заради веселба вече танцуват, танц или играене. Хазрат Халифатул Масих е казали, вече когато празнуват семейства и тогава има танцуват, най-вече когато има сватби, тогава играят кючек или безсрамни танци. Един ахмедийска къща трябва да бъде напълно чист от това. Аз за втория халиф, името на втория халиф казвам, че в европейски държави има обичай танцуване. Преди хора са мислили, това не е хубаво, нещо е грех. Сега толкова бавно хора са приели нормален начин, даже като задължително. Преди жена и мъж заедно са ръце в ръце са играли и танцували са. И после са доближили са уста до уста и после който разстояние това са махнали от себе си. Сега няма срам в името на танц или веселба. Техните безсрамни дрехи танцуват на телевизия също. Защо това е разпространено този грех? Защото греха, който разпространяват, въпреки че света може да дига глас срещу това, че това е грех, разпространяват греха и са постоянни в това. Въобще не интересува, че света какво ще говори. Накрая те са преуспели в греха. Сега в пакистанска държава е мусулманска държава. Телевизия на пакистанска държава, името на свобода или името на веселба, безсрамни неща показват, безсрамни неща и разгонване. Значи греха и слабости или грешки заради своя постоянността е разпространено, даже е над всички хора, и да воюваме чрез тези грехове. И много голяма жертва трябва да дадеме и да бъдем постоянни в своето обещание, или ако няма да бъде, тогава ние няма да преуспееме. И да мислете и да средоточите и да трудите. Тези неща трябва да приемате, трябва да налагате върху себе си, който ние може да махнем тези всички пречки, които ние може да използваме, и тогава може да имаме сила, че ние да премахнем от света тези грехове и да воюваме срещу тези грехове, които са разпространени в света. И затова Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, втория халиф след обещания Месия, много ясно ни е обяснили, че ако няма да имате напредък в своя характер, ако на себе си няма да наблюдавате и да поправате, тогава може да има само напредък, едно постоянността, и второ да имате знание за религия, и третото трябва да действате чрез вашите дела, но най-вече две неща има. Първо постоянността и второ делата, добри дела и решение. На средата между тези неща, които има, че знание, пълно знание трябва да имате. Те са основни две, те действат върху силата, който имаме и който ние праваме план. Първо трябва да имате напред това, че силно решение и действие, това са основни неща, които действат върху характера.
Затова ние трябва да имаме твърдо решение и трябва да имаме нужда да имаме твърдо решение и да бъдем постоянни после след решението и после да вършиме делата. И нашето решение, ако ще бъде силно, че ние ще махнеме коя слабост или греха от себе си, тогава може да махнеме. И ако решението е силно, тогава може да помогне. Тогава може да помогне, когато без това не може да напредваме. Когато ние наблюдаваме, че нашето решение какво е, тогава ние много добре разбираме, че докато има въпрос за решение, много малко има дефект или кусур в това. Защото като решение, джамаат, всички почти членове искат, че в това да има таква, да се боят от Аллах Таала и да има чистота, за да напредват в религията, обичта към Аллах Таала и близостта на Аллах Таала да получават. Решението, почти всеки един член от джамаат, това има решение. Хазрат Муслема от Разила Таланхо, втория халиф след обещание Месия, много ясно ни обяснили, че това доказва, че нашето решение е много силно, но пак няма резултати добри. Тогава наистина от двете неща едно се случва. Или това, че за делата истинското решение, който трябва за делата, истинско решение няма в нас. Но за вярата, колко решение трябва, това има в нас. Затова вярата е ясна пред нас. Но за своя поправка, за характер, защото има твърдо решение, това нямаме в нас. Затова заради делата ние нямаме успеха. В делата ние нямаме успеха. И също това трябва да приемаме, че в нашите ибадат също, в нашия, че ние сме хора на Аллах Таала, има нещо дефекта. Заради това нашите дела са слаби. И нашето решение не приема в нашите дела. Значи нашите дела са по-слаби, но нашите решения са по-силни. И делата не приемат решението. И когато приемаме тези неща или тези помощници, които трябва на нас, нужда имаме от помощници, те са слаби. Заради това, ние докато няма да действаме чрез нашите дела, ако няма да лекуваме чрез делата, тогава няма да има никаква полза. Например, един ученик той учи цялата домашна, но не може да помни. Той учи, но не може да помни. Докато неговото мозък не е точно да не е средоточи, може колко искате да дадете домашна, може колко пъти да повтори, ако няма да средоточи, той не може да помни. Точно така на мозъка или на сърцето трябва да има практика, за да има точна посока или правилна посока. Или трябва да сменете решение, или начина трябва да промените, че как трябва да учите домашна. Там има това начин в Пакистан, че като папагал повторят, ако разбират или не разбират. И така те учат като зубрите, че дума по дума те помнат зубрите. Но когато говориме за учението на европейските държави и техната система, защото различен начин учат, трябва всичко да разберат и да учат. Затова някога така също се случва, че малко слаб успеха или някой бързо, който са
които идват от Азия, те получават малко по-ниски оценки и в ръбва заради някакво причини от държавните училища, когато прехвърлят на нашите училища, тогава има различен начин. Там има за изпити и много деца са писали ученици, че колко в Пакистан, както има система за учене, ние много голям успех имало. Сега не може да имаме тези оценки. И ние не разбираме, че какво случва с нас. И тогава не само заради мозък или памета, ако има силна памет, тогава пак не може да помнят хубаво, защото не, че те са слаби за помнене. Това някога така случва, че не средоточават. Ако са слаби не може да помнят, тогава трябва да променят начина за че как трябва да помнят. Има и такива деца, които са болни и не може да помнят. Има различни важни училища, специални училища и от тях много силни ученици излизат, защото променят начина на учене. Искам това да казвам, че делата, които има някога вършат и няма. Ако добър начин делата не вършат, тогава няма успеха, добър резултат няма. Каквото сте решили в делата, тогава мозък, който това трябва да средоточи върху делото. Ако не, тогава не може да има успеха. Дело и мозък трябва да бъде заедно. Затова такъв начин също ние трябва да наблюдаваме на себе си. Ние трябва да гледаме, че нашия намерение има, че ние да вършиме добри дела. И дали нашия мозък, дали нашите решения, защо не действат на нашия мозък, за който веднага почва човек да действа, когато мозък казва и тогава човек. Ние трябва да премахнем от себе си тези пречки, които пречат, че да не вършиме добри дела. И после трябва да наблюдаваме това също, че какви са нашите нива за ибадат, че трябва да гледаме, че делата как ние трудиме, дали нашия намерение е добро, нашия намерение е добро и изпълнение имаме. И вярността имаме, те две пречки има. Едно това, че решение да бъде слабо. И второ, делата да бъдат слаби. Както съм обяснил, че между тях има още един начин, че където дела може да бъдат слаби. И това е, че да нямате знание. Знание да е слабо. Това също на двете действа. Ние гледаме в практиката, че решението чрез знанието върви. И делата също чрез знанието върви. Заедно върват знание и дела, и решение и знание. Ако някой човек да не знае, че 1000 души войска ще нападне върху къщата и това да знае, че само 2-3 души ще нападат и той ще подготви за 2-3. Но ако той да знае, че враговете са 1000, тогава той ще подготвя малко по-различен начин. Значи, когато няма знание, тогава има дефект. Тогава има слабост. И знанието, здраво знание увеличава решението. Решението твърди може човек да взима, кога има знание. Например, един човек иска да дига нещо от земята и мисли, че това е леко. Но това е много тежко и после не може да взима, не може да дига. Но когато един път той знае, че това е много тежко, тогава той с цялата сила използва и дига това нещо и тогава той може да промени начина, че как да дигне. И някой второто нещо, сила не е влизнало, само че знание той знае и заради знанието, правилно знание, когато има силата и правилно начин да използва силата, затова той успял, че да
За това Аллах Таала ни е даде тези сили и когато тези сили и знание, ако ние няма да използваме и правилно няма да върви, когато използваме, тогава лесно може да вършиме или може добър начин може да вършиме делата. И това заради знанието има, когато има знание. Ако ние няма да използваме нашите сили, ако не знаеме знание за силите, тогава обикновени дела ние имаме загуба и те ни вредят. И точно това закон тук има, че делата, които са, и да махнеме от делата слабост, същия начин ние трябва да използваме, че да имаме знание. И заради това знание, заради това ние трябва да увеличаваме нашата информация, нашето знание, за да използваме силите добър начин и да махнем слабости от себе си и да победиме. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам нещо ни е казали, че Аллах Таала на всеки един човек е слагале една сила, който той може да реши, може да наблюдава на себе си, че той какво има. Той може да реши, че еди коя работа, колко сила трябва да използвам. Еди какво да върша и колко сила трябва да имаме нужда от силата. Защото цялата сила не е на човешкото ръце. Даже силата е в мозъка. Както съм дал преди малко пример за че нещо, ако да дига човек, ако не знае, тогава човек още казва на мозъка, че още сила да изпрати и промени начина. Тогава лесно може да дига много много силно нещо. Тези две знания, може външния знание, може вътрешно знание. Вътрешното знание означава практика и наблюдаване. И външния, който знание има, това означава, че в нашите уши има шум или нещо ще пристига, че някой ще нападне на нашия къща. Тези гласове, които има, стигат на нашите уши. И това, което съм дал пример, че да дигне нещо от земята, нещо много тежко, за това, който е наблюдаване, сам трябва да реши тази сила. Че преди не съм могъл да дигна това и съм мислил, че по-малко е. И ако е 10 кг, съм мислил 5 и малко сила сме използвали. Сега трябва да дигам за 10 кг да дигам малко повече сила и по друг начин, тогава ще дигате. Ако такъв начин, този закон да е пред вас, тогава човек, когато е вече става и решиле, че ще поправи своите слабости, тогава силата наблюдаване или знанието решава, че колко сила трябва. Някога няма добра информация или знание, тогава човек не може да поправи своите дела. И това, което наблюдаване има или информация, това, което има, това е заради това че няма знание и добра новина не стига и той не знае, че колко сила трябва да използва. И за това наблюдаване, силата наблюдаване предупреждава на човека, че това също, когато знание няма, тогава човек забравя или човек не може да върши точно, който трябва да върши. Ако знание има, тогава ще предупреждава тази сила, че такъв начин да вършиш работа. Ако няма знание, тогава човек не може да успее. И заради това малкото знание или знание, когато няма, човек тогава върши грехове. Едно дете, когато расте в такива хора, които вършат грех или постоянно вършат грехове, постоянно в техните събрания, постоянно, че без грех, без лъжа не може да вървиме напред. Трябва да лъжиме.
Някъде трябва, аз искам да ви обясна, че тези хора, които идват и търсят убежище или са приселили от други държави, са беженци, защо на техния мозък в сърцето е влезнало, че трябва лъжливи приказки да разказват, ако няма, тогава няма да получиме статут. Много пъти съм казал, че ако накратко и наистина ще говорите, тогава бързо ще получите статут. Много примери имам пред мен. Някои хора са ми казали, аз накратко ви казвам, че много кратък начин са разказали своя история и истина и много бързо са получили статута. И защото причината това е, че не може да постоянно са в натиск. Има много деца, не може да ходят на училища. В нашите в държава деца са под натиск, децата подиграват, хулят, измъчват. И затова винаги държите на истина и тогава да уповавате на Аллах Таала. Аллах Таала ще помогне. Тези лъжливи приказки, когато постоянно говорят пред децата, че ние сме разказали на съдия това, онова, и тогава деца също мислят това, че трябва да лъжеме и това не е грех. Това е нормално. Ако няма да лъжат, ако няма да лъжеме или не сме лъгали, тогава няма да получиме статут. Значи заради лъжа ние сме получили. Това лъжа е, което е пречка на всички или ключа на всички грехове. И може да мисля, че днес кой е, който само казва истината. Или деца да мислят, че без лъжа не може да имаме успеха. Тези всички неща в децата се идват от голямите, които от семейството. И техното знание само е намалено до там, че трябва да лъжеме и тогава ще вършиме работа. И лъжата не е грех. Това е нормално. И резултат какво ще бъде? Много ясно е резултат, че когато ще пораснат и къде и да има шанс да лъже, то е чрез силата на наблюдаването, то е когато търси решението, тогава веднага решението ще казва има опасността, лъжи. И той ще лъже. Така също истината това е, че ако дете около себе си гледа, че клюки правят или зад гръб говорят, че всички хора правят клюки, тогава когато ще порасне, когато има шанс да клюка, и той разбира, че ако аз ще говоря зад гръба, тогава ще имам файда, тогава ще имам полза от това, тогава силата наблюдаване на него казва, че около теб всички говорят зад гръб. И ти ако говориш, тогава какво ще пречи? Това е нормално. Значи, греха е, но не е толкова голям грех. Нормално нещо. Затова, миналия хутбе, аз съм няколко миналите хутбе, аз съм говорил, че много голяма пречка има в делата, че мислят това. Някои мислят това, че някои грехове са голями, някои грехове са малки. И ако малки грехове да вършиме, това няма никакво значение. И тези грехове после човек не може да отказва. Те малки грехове, той се лепи с тях и не може да отказва. И там има силата на наблюдаване, но заради грешно знание, който него е дадено е околна среда и то не дава на силата на човека, чрез която сила той може да победи на греховете. Както съм казал пример за дигане на килограмите или тежко, когато има слаб сила, не може да дига килограмите. Но когато мозък е дале начин или план и тогава същите ръце са дигнали това тежки килограми или повече килограми. И когато силата на наблюдаване, ако не изпраща на мозък, тогава човек не може да дига тежки неща. И точно същия закон има да махнем грехове от себе си, защото тази сила имаме в нас и когато греха е пред нас и когато нашия сила наблюдаване казва, че какво ще пречи, това е много малък грех. Ако вършиш няма нищо и
ползата е по-голяма, загубата е по-малка, тогава мозък не изпраща срещу греха сила, а това умира, това желание умира. Или може да казваме, тази сила се умира и върши човек греха. Значи да поправи характер човека, три неща трябва да има, силни три неща. Първо решението, сила да има, второ силно знание да има и трето силни дела или правилни постоянни дела. Това е задължително да се поправи човек на своите дела. Също трябва да помните, че знание да има повече знание или информация е част от решението. Защото решението може това да казваме, че когато вършиме дела и накратко разумие, това е, че заради поправяне на себе си, на нас какви неща трябва. Първо трябва силно решение, че това голями неща може да върши. Голями дела може да. И второ, повечето знание. Че повечето знание разбира нашата отговорността, какво има, какво е грешно, какво е добро, какво е и цялата сила да използваме върху това. Заради някакъв мързел, човек да не губи никакъв шанс. И третото, силата за вършенето на дела, че нашите органи, нашия тяло да върви зад нашето решение. Не е зад решението на грехове или грешните неща, да отказва нашите дела за грешни. Тези неща ни изкарват от греховете и тези неща ни накарат, че ние да напредваме в добрите дела. Ние на нашето решение трябва така да праваме, че един силен офицер, който заради своя заповед и чрез своя сила и чрез законите налага, че хора да приемат на неговите закони. И никой слабост той не приема върху себе си, че нашите малки и голями грехове, ние сами не трябва да решаваме кой грех е малък, кой грех е голям. Ние не трябва да пречиме, да не пречат на нас. Пълно знание, истинска информация ни ще припазва от греховете, защото когато информация е малка или накратка, тогава може да вършат това. Преди съм дала с пример, че желанието умира в себе си. Малките голями грехове, когато човек сам решава, ислам сам дава дефиниция, тогава човек губи в те и някога така се случва, че заради малко знание, когато информация няма, тогава нашата сила на наблюдаване въобще не може да решава, че какво трябва да вършиме или какво да взимаме решение. И когато вашето дело ще бъде силно и постоянно, тогава силата на наблюдаване, малка едно ишаре или малко нещо, когато ще посочи, тогава това ще изпълнява. Хазрат Муслим от една много нежна точка, важна точка е казали, че две слабости има, две начини слабости има, истинско и неистинско. И неистинско това е, че сила да има, но няма навик. Това е хванало някаква ръжда. И истинско това е, че от дълго време, когато не са използвали, това е като се едно мъртво тяло и външна помощ и подкрепа трябва да има. Който е един пример, че един човек има силата това, че той може да дига 40 кг тежест, но няма навика, че той да работи и мързел има. И когато казвате, че дигни това 40 кг, тогава на сърцето схваща и притеснява, че как ще дигна. Ако такъв човек, когато на сила ще дига, тогава постоянно, когато ще практикува, тогава бавно той 40 кг може да дигне. И истинския пример това е, че дълго време, който хора не работят или мързали има,
тогава техната сила въобще няма в тях силата. Техното тяло е един вид като ръжда е хванало или мързел толкова е горе и 20 кг, 10 кг може само да дигат и казва, че повече не може да вършиме. Да дигаме. Ако такъв човек да казвате, че да дигне килограм, той търси помощник. И трябва друг начин, някакво решение да взимаме, че той да дига тези килограм. Трябва да увеличиме неговото решение и трябва да увеличиме неговото силата в делата. Значи, когато няма скровище от силата или силно силата няма, тогава външните средства използваме и точно така е делата как да поправяме и на различни хора, различни лечения трябва. Едно лечение на всеки един човек няма да помогне. На някой човек трябва да дадеме силата в решението, на някой човек трябва да дадеме силата в делата. И за някой трябва да правяме, когато много килограми има и не може да дигнат, тогава за тях трябва да търсиме помощници от обществото. Тогава джамаат трябва да помогне, тогава организациите трябва да помогнат на него. Значи ние заради поправянето на делата трябва да обръщаме към всичките неща, които съм говорил, да обръщаме внимание и да имаме в нас тези всички неща, че да увеличаваме решението, намерението и трябва да имаме повече сила да вършиме добри дела, да продължаваме мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и нашите сили, които Аллах Таала ни е дарили, тези сили да не хващат ръжда и да не умират или да не ослабват. Иншаллах Таала след този хутбе аз ще още по-ясно ще ви обяснявам. Накрая думите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам ще ви разказвам. Той казале, че от Аллах Таала да търсите правия път и на своето сили да използвате. Това е начин на вярата или това е част от вярата. Значи да търсите от Аллах Таала помощта, че Аллах Таала да поправи на вашите дела, Аллах Таала да ви даде възможност и да използвате силата и решението и делата да вършите чрез силата. И когато това ще бъде много високо ниво, това е част от вяра, тогава всеки човек заради удоволствието на Аллах Таала всеко дело ще върши. И тогава постоянно обръща внимание към Аллах Таала и той накрая е казале, че вие само да показвате от вас добри дела и такъв блясък да има, че други да обръщат към вас. Защото докато няма блясък, никой няма да обръща към вас и никой няма да приеме това. Докато вашите вътрешни, докато в вас вътре няма да е чисто, ако вашите дела няма да бъдат добри и чисти, вие няма да постигнете до никъде. Значи, вашите дела трябва да поправате и много трябва да трудите и постоянни да бъдете в добрините, за да всеки ахмедиец да показва, че той е ахмедиец и да продължава мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и желанието на Хазрат Масих Мауд алейхи салам да бъде истински ахмедиец. Аллах Таала да даде на нас възможност. След намаз аз ще правим едно намазе джаназа гаеб. Мукаррам мастер Мубашир Сахеб от Индия 3 януари 2014 година той починале. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. От една година той е бил болен. Неговия син е лекувал, но тези дни той е бил в Кадиян. 1965 година е приел Ахмедия джамаат и след това до края на живота той е служил на много силен начин, той е служил на джамаат и е проповядвал. 48 години той е служил на джамаат. И той е бил главен секретар на проповед Бангладеш, Колкота, главен председател
И така много постове имало. От Непал също също има пост. В бангалски език той писале списание също, който постоянно писале. Гори Сахиб, който главен председател в Индия, той казале, че аз съм отишъл в Бангладеш при него. Колко опасност има, но той винаги имало рече и не страхувале. 3 шанс такива са били, че много голяма опасност има, но той не причале. Даже са вредили и на нашия багаж и нашата кола също, но той не страхувале. Винаги, когато има пътешествие, винаги сме гледали, че как Аллах Тала подкрепа и помага и пази. В Бангал много джамати той създале, много храбър човек и много уповава на Аллах Тала. Той правиле завещание също. Неговия гроб също има в Кадиян. 3 дъщери и 2 синове оставиле за себе си. Един син на всеки един човек познава Исматулла Сахеб, който често на МТА пее песните или поеми. Аллах Тала да даде добро място на него в рая и Аллах Тала да даде възможност, че неговите деца да върват по неговия начин. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله